Добър вечер, дами и господа. Казвам се Майя Янева, преподавател, преводач и педагог. Изключително много се радвам, че тази вечер имам възможността да ви представя посланията на Дипак Чопра за 7-те духовни закона на успеха. Всеки един от нас, човек и думата успех, обикновено я асоциира със своето кариерно развитие. Не трябва обаче да забравяме, че успехът е път, а не цел. Материалното благополучие по този път, разбира се, прави пътешествието много по-приятно. Но нека се замислим какви са другите аспекти на успеха. Любов към това, което вършим, съзидателност, добро здраве. И нито едно от тези неща не би било ценно без нашият дълбок душевен покой. Ние можем да имаме всички тях и отново да не се чувстваме пълноценни, ако не се грижим за зранцата на божественото в себе си. Дипак Чопра ни учи как да правим точно това в 7-те духовни закона на успеха. Нека видим първият закон. Това е законът. Извинете. Малко повече страни. Превести нагоре. Да. Превести нагоре. Да не е на стрелката. Не, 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 не. Мишката просто да не ти на стрелката. А, готово. Окей. Има отпечеливш. Законът за чистата потенциалност. Това е първоисточникът на цялата вселена. То е чистото съзнание. То е полето на безкрайните възможности. Това е нашата дълбока вътрешна същност. Имам следните признаци. Чисто знание, безкрайно спокойствие, съвършено равновесие, непобедимост, простота в действията, в думите и в отношенията ни към околния свят, блаженство. Как бихме могли да приложим този закон в своя живот? Изключително простичко. Можем да си обещаем всеки ден да отделяме време, за да помълчим и просто да съществуваме. Да виждаме света около себе си такъв, какъвто е. Да отделяме време за медитация. Да чуваме своя дълбок вътрешен глас, който много често игнорираме заради шума на ежедневие. Да се упражняваме във въздържание от преценки. В учебник за чудеса има следната прекрасна молитва. Днес аз няма да съдя никого и нищо от нещата, които ми се случват по пътя. По този начин ние си даваме възможност да се огледаме в огледалото на взаимоотношенията и да установим, че нашето отношение към околния свят е нашето отношение към самите себе си. Следващият закон е законът за даването. Даването и получаването са различни аспекти на основният енергиен поток на Вселената. Как можем да приложим този закон? Ако искаш радост, давай радост на другите. Ако искаш любов, научи се да даваш любов. Ако искаш внимание и признателност, то давай внимание и признателност на околните. Ако искаш материално благополучие, помагай на другите да забогатеят. По този начин привличаме към себе си точно това, което искаме. Следващият закон е законът за кармата или за причината и следствието. Всяко действие генерира енергийна сила, която се връща при нас в подобен вид. Народът го е казал много простичко. Каквото посееш, това ще пожелеш. И когато избираме действия, които носят щастие и успехи на другите, то плодът на нашата карма са щастие и успехи. Следващият закон е законът за най-малкото усилие. Впрягайки силите на хармонията, радостта и любовта, разбира се, ние с лекота създаваме успехи и благополучие. Когато научим този най-важен урок от природата, то ние сме в състояние да материализираме своите най-вътрешни съкровени желания. Има три аспекта на този закон, а именно: приемайте ситуациите и хората такива, каквито са. Не съдете никого и никой за това, че са такива, каквито са. Освободете се от предубежденията си. Не съдете. Поемете отговорността за ситуациите. Когато не сте доволни от дадена ситуация, преразгледайте своите решения и ще установите, че със сигурност сте имали по-добър вариант. Подходете към него. И най-важно, не заемайте отбранителна позиция. Следващият закон е законът за намерението и желанието. Този закон се базира на факта, че енергията и информацията съществуват навсякъде в природата. Намерението е скритата сила зад желанието, защото само по себе си то е много мощно оръдие. То не е обвързано с крайният резултат. Този закон е в изключителна зависимост със следващия закон. Закона за необвързаността, който гласи, че ние можем да постигнем абсолютно всичко, което поискаме в живота си, ако не се обвързваме с крайният резултат. Това означава, че ние вярваме в своята дълбока божествена същност и в своите собствени сили. Обвързаността, от друга страна, се асоциира с много ниски емоции, като страха и съмнението. И последният закон е законът за дхармата или за целта в живота. Всеки един от нас има цел в живота. Всеки един от нас има уникален талант, който той може да подари на света.
И когато го комбинираме с служене на обществото, то тогава ние сме в харма. По-добре е, когато пред нас стои решение, имаме две опции. Да си зададем въпроса, какво мога да спечеля аз от тази ситуация? Или да си зададем въпроса, какво мога аз да дам на света около себе си? Когато си задаваме въпроса, аз какво печеля, това е вътрешният диалог на егото. Когато си задаваме въпроса, какво мога аз да дам на вас, това е вътрешният диалог на духа. Това е нашата дълбока и искрена същност. Ако днес имахте възможността да правите каквото си поискахте, имахте материалното състояние, имахте всичкото свободно време на света, какво бихте правили? Ако отговорът ви е, че вие бихте се занимавали с това, с което се занимавате в момента, то вие сте в дхарма, защото вие обичате това, което правите. Седемте духовни закона на успеха са един изключително силен ключ по пътя към нашето личностно развитие, към самоконтрола и към щастието. Можем да се научим да ги прилагаме във всеки един момент от живота си така, че да се чувстваме пълноценни за себе си и за околните. Благодаря за вниманието.